Чакайте малко, бе. За другото. Бе, има ти да почине. После ще можем ли да го стартирам? Ще го стартираш. Давай да си го допусти някакво. Да го нога се и аз. Така, тук сме си наши момчета. Ще те ли да помогнем на Мартин, на някой, на бачи цяло, да ги направим на преференция, да имаме хора от село там? Някой има ли претенции? Зависи от комисията, както кажете. Не бе, ние сме си наши хора, да помогнем на Мартин. Примерно има едно, има празна, да са поплани 102, нали си бе? Аз нямам никакви претенции. Ти си 100 и колко да ти знам там, 42 съседи, коя са? 108. За Волко да се направи за всичките да имат. Не, за всичките. Казвайте, твърде сме да се допустим да ви помогна на всичките. Ако щете, щете, ако не щете, тя работа се свършим, това ми си лега. Ми ми е на дедовия. Казвайте. 68, една чаша ще се прави за него. Това си е ваша работа, ще за Боби. За Боби. Да се не сега. За това те казвам. Ще се делат. Ти да, кой си? Добре да поеме го малко. Само че ако прави това нещо по-бържа. Е по-бържима. Не мога да говоря, бе, човек. Дай, на комисия дай. Съм, беги. Дай, цани. Я дай помогна за бържава. Не, не. Чакай, да се говоря. Не, не. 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 Да, не, валидно. Това за Мартин. Не, за Мартин. Мартин е 102 модири. Едно 102. Едно. Етал, Александр, той ще има едно. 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 68. Боби, кой е? Боби беше 111. 42 кон. Остане 42 кон. 42 кон. 42 кон. 42 кон. 42 кон. Виж кои не са за транспорт. 112 хора. Малко, по-дълно. 105. Вратата.